Гледайте двубоя Германия срещу Шотландия от Евро 2024 на 14 юни, петък от 22:00 на живо по Диема Спорт 3. Германия идва след победа от 2-1 над Гърция, като домакините победиха в половината от последните си 6 мача. За последно победиха Шотландия с 2-3 през 2015 година. Шотландия записа равенство от 2-2 с Финландия. За последните им 6 гостувания те записаха 2 победи. От последните им 4 мача с Германия имат 3 поредни загуби и 1 равенство. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Германия. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.